Добър ден на всички. Радвам се отново с Татаро. Повода е наистина много приятен, защото музея на спорта е нещо наистина велико и ние като спортна федерация искаме да почетеме наистина тази голяма заслуга, не само заслуга, ами обич и уважение към спорта от страна на директора на музея, Катя Иванова. Точно по този повод и заради това, че Българска федерация по ски тази година имаме 100 годишен юбилей, искам наистина да й връча почетния медал и книгата за историята на българските ски. Въобще 100 години е един век. Много сме говорили, много неща могат да бъдат казани отново, но първо нека да... Сега искам тук да поканя до мен на... Здравейте и от мен. Ние всички сме още под емоциите на 100 години Българска федерация по ски 2024 година, но разбира се, гледаме и напред, тъй като вече започна новия сезон 24-25. Един пореден много важен сезон за нашите спортове, тъй като той е и предолимпийски, да не забравим, 2026 година ни чака зимна олимпиада. Така че всички наши отбори, организацията по домакинство на България на спортни прояви е в пълен ход още след края на миналия сезон. За спортистите, тук се радваме да е сред нас Алберт и ще ви каже след малко няколко думи за неговата подготовка и цели и резултати от предсъстезания с сезона. По отношение на домакинствата ни предстои едно отново много голямо зимно спортно събитие, Световна купа сноуборд, алпийски сноуборд в Банско, 18-19 януари, където съм сигурен, че ще аплодираме успехите не само на Радослав Янков, който е доказал, че народна почва, поговорката от дома и стените помагат, работи много добре. И да му пожелаем да ни донесе тези незабравими емоции от 2017 година в Банско с победата си. Но също така и от нашите млади състезатели. Знаете, имаме едно много обещаващо поколение при юношите, а такова, надявам се, се задава и при девойките, с сериозни резултати в последните два сезона, три световни юношки титли, някои добри резултати в Световната купа, подиуми в Европейската купа, така че ни очаква едно изпълнено с емоции състезание в Банско и разбира се, ще се надяваме всички вие да сте там и да го отразите по подобаващ начин. Извън тази основна проява имаме много наситен спортен календар във всички наши центрове, в Боровец, в Пампорово, със състезания в отделните спортове, във всички възрастови групи. Много сериозен календар с международни състезания. Така че в хода на сезона всички вие ще получавате информация за това какво се случва и съответно какви са постиженията на нашите атлети, да си пожелаем един много добър сезон, да си пожелаем една хубава зима, която вече започна. Радваме се на първия сняг дори в София. И разбира се, да се съберем в края на сезона и да отчетем един успешен, пореден успешен сезон за българските зимни спортове. Благодаря. Благодаря на господин Бобев, вице-президент на Българска федерация ски. Искам да поканя тук до мен сега и Алберт Попов да ни каже малко повече за емоциите от първите два старта за Световната купа. Здравейте на всички, за мен е чест да съм тук сред вас. Какво е интересно при мен, направихме една по-различна подготовка.
Така, нашия сезон започна един месец по-късно с цел стратегия. Да видим дали всъщност ще успеем да нагласиме така максимална върхова форма в януари-февруари, когато са ни най-важните състезания. Въпреки всичкото, въпреки това, минаха моите първи два старта. Да, не се чувствах чак толкова уверен, колкото исках, но въпреки всичко смятам, че направих две хубави карания, два добри резултата и просто от тук нататък можем да градиме все повече и повече. Всичко останало при мен е наред и се надявам и при вас така. Пожелавам един хубав сезон на всички и най-вече да сме здрави. Рен Албърт, ще имате по-късно възможност да вземете индивидуални интервюта от него. Сега да минем и към една от основните части на тази наша пресконференция тук в Музея на спорта. Искам да поканя сега Филип Миланов и Явор Тодоров да представят дарението, което се прави от името на един от основателите на българските ски, Стефан Чапрашиков. Господин Тодоров, дайте и вие. Ате в средата, да. Дайме думата на господин Тодоров, той да ни разкаже. И за мен е огромно удоволствие да съм сред вас и да говорим за Стефан Чапрашиков, един голям човек в спорта, един голям дупничанин и за мен е чест, че той е от Дупница, както и господин Бобев. Той е роден в Горна Джамоя, 1874 година, на 4 години се преселва цялото семейство в Дупница. 1899 година завършва Сорбоната. Придобива юридическа правоспособност. Това не му е достатъчно. Записва още два семестъра докторат. И това не е достатъчно на ученолюбивия дупничанин. Записва още два семестъра и завършва дипломатическо право. И естествено, веднага е изпратен на дипломатическа работа, аташе в Париж на България. Започва дипломатическа работа Виена, Париж, Белград, Москва, Петербург. Награждава с най-голямите отличия на съответните държави, както на Австро-Унгария, така и на Русия, така и на Франция. Най-голямата награда на Сорбоната, ордена на академичните палми. И доколкото ми е известно, това са около стотина българи, които притежават този орден на Сорбоната в цялото време на съществуването й. Разбира се, по-интересното е, че 29-та година тогавашният министър-председател Андрей Ляпчев го определя за представител на България в Международния олимпийски комитет и от 29-та до 44-та година, до 45-та, той е такъв представител на България. Разбира се, за ски спорта е много интересно, затова защото през 33-та година той е човека, който със свои средства закупува екипировката на българския отбор, на негови разноски ги изпраща в Инсбрук и участват за пръв път 33-та година на световно първенство. Същото се повтаря и 36-та година в първата зимна олимпиада, в която взимат участие български скиори и пак начало на всичко това стоят усилията на Стефан Чапрашиков. Той е един от хората, които участва във всички сесии на Международния олимпийски комитет и се е котирал извънредно много високо. Той е бил един от тримата най-близки сътрудници на граф Баялатур и ние ги виждаме двама от тези трима. След 46-та година стават президенти на Международния олимпийски комитет. Ами защо
да не е станал и Стефан Чапрашиков. Това е което аз искам да ви разкажа за този голям български спортен деятел Стефан Чапрашиков. Здравейте, аз се казвам Филип Иванов и се занимавам от години с издирване, събиране. Описано всичко това, той е невероятен деятел, но имах късмета да се заровя лично в бидейки, израствайки с един от наследниците на Стефан Чапрашиков, имах възможност да погледна така голяма част от неговите архиви, неговите библиотека и ми направи голямо впечатление една книга, която намерих в библиотеката му, която се казва Дарителите за просветата на България. И в нея са описани всички дарители за от 900-та до 10-та година, като започват с големи дарители, като Йоан Макриополски, като Петър Берон, които са дали, имали са много и са дали адски много за които са дарили на България в последствие преди да си отидат от този свят. Но ми направи голямо впечатление в края на книгата, има ни много малки абзаци, в които пише, примерно, дядо, мото, цело, камарци, дари 900 гроша, за да се учат 4 деца в Хайдълберг, или баба, или коя си дари, еди колко си пари, плюс къщата си да се построи църква в селото, защото няма църква и вярата ни пада. И всеки един е дарявал в края на живота си, както и Стефан, ако знаем за него, той е дарил всичко, което е имал, включително Константин и Елена, откупил от земята от Фердинанд, искал да се направи детски стан, лагер за деца, спортен и къщите си е дал и какво ли не. За жалост режима преценил в последствие, че са по-ценни за тях, отколкото за младежките организации. Но много мисля, че ни липсва в днешно време точно тия добродетели и тази саможертва и дарителство в края на живота си, които тогава е било традиция, всеки го е правил. Села са събирали пари за надарените деца да се изпратят да учат чужбина и резултата е тук по стените на този музей. Да, просто да ви призова, дарявайте и това е бъдещето на децата ни, на спорта ни, на целия ни живот. Благодаря. Ето това е едно дарение от нас. Надявам се да повлечем крак. Приятен ден. С много от вас се виждаме много често тук, но днес е един от звездните мигове в моята кариера като музеен работник. Работя тук от 88 година и не съм вярвала, че вещи на Стефан Чапрашиков ще бъдат част от Българския музей на спорта. Не мога да ви опиша колко се вълнувам и колко съм благодарна. Тези неща ще намерят място в специална витрина в музея на спорта. Пламен, Бобев, всички запазиха в тайна днеска какво ще подарят на музея и затова някак си не мога да се овладея, ако знаех по-рано, щеше да е по-различно, но ще ми простите. Много благодаря. Благодаря много. Благодаря, Кате. Сега искам да покана и Албър Попов. Изчакайте тук с нас. Да. Албър Попов да ни каже какво пък той дарява на музея на спорта. Това е нещо много малко, но много символично за мен. Това е една награда от финалите на Европейска купа в Андора,
които тази награда се дава на така най-добър юноша, който се е справил най-добре на състезанието. Аз завърших 11-ти, но това така маркира последната награда преди да навлизането ми в Световната купа и затова и толкова ценна за мен. Благодаря на нашето момче за наистина тази ценна награда, която подарява на музея. Аби с ките на Стефан Чапрашиков. Това е историческа снимка. Дано този сезон бъде отличен за теб. Благодаря за дарението. Благодаря. Сани Жекова искам да покана и не, тя е приготвила нещо много специално. Ще дойде, да. Междувременно Катя да ни покаже Радо Янков какво донесе също за музея. Съжаляваме, че той не може да присъства днес, но снощи замина за Китай, където този уикенд са неговите първи два старта за Световната купа. Шампион при децата от 2003 година. Така че тази дъска, която е вече в експозицията долу в фоайето, ще бъде сложена от световен шампион при децата до носител на глобуса. Символично и красиво ще бъде. Благодарим му и на Радо, когато се върне, дано и той е успешен сезон като Арни. Ето това е вече. Благодаря, Катя. Давам думата сега и на Сани Жекова, най-успешната българска сноубордистка. Здравейте, скъпи гости. За мен е огромна чест и вълнение, че днес ще имам възможност най-накрая да ви подаря нещо за музея. Това е снимка от Олимпийските игри в Сочи, мястото, където аз не успях да взема медал. Но вярвам, че всяко зло е за добро. Всъщност това ме направи по-добър човек и ме поведе към един път, който има много по-виш смисъл. Така че за мен тази снимка е важна. Тя показва, дух, устременост, вяра. Така че ви давам и да ви е накъдъм за тимите през следващите Олимпийски игри. С огромна благодарност. Благодаря ти от сърце. За мен е чест да бъда тук сред всички тези велики спортисти на българското време. Само преди няколко дни пак в музея Сани получи една голяма награда от една потомка на възобновителя на модерните олимпийски игри Пьер де Кубертен. Така че не беше идвала дълго време в музея и сега пък се видяхме два пъти по много хубави поводи. Сани, благодаря ти. Вече и твоите трофеи ще бъдат част от нашата експозиция. Пожелавам ти с това, с което се занимаваш, да бъдеш също толкова добра, колкото беше като сноубордистка. Всички много те обичаме и ти желаем на добър час. Благодаря. Много благодаря.